Така че Господ изпраща Словото си и днес. Той изпрати Своето Слово Исус Христос преди 2000 години, за да може да ни спаси, за да може да изцелява хората, да ги освобождава, да ги възкресява, да върши чудеса и знамения с тях. Но днес същия Господ изпраща Своето Слово посредством Святия Дух, когато ние проповядваме Словото. Преди 2000 години Исус не само умря на кръста за нашите грехове, но Той възкръсна от смъртта, оживя от мъртвите и беше възнесен на небесата и седна от дясната страна на Отец в небесни места и седи там, царува и управлява, докато дойде времето да дойде отново да спаси своята църква. През това време обаче Той каза на своите ученици: няма да ви оставя да бъдете сами. Вие няма да останете сами, въпреки че аз отивам на небесата. Защото нашия Бог Отец е на небесата, на третото небе. Нашия Господ Исус Христос е на небесата от дясната страна на Отец. Обаче Исус каза: аз няма да ви оставя да бъдете сами. Ще ви изпратя друг утешител. Ще ви изпратя друг параклетос на гръцки. Друг утешител ще ви изпратя. И този друг утешител е Духът на истината. Ще ви изпратя Духът на истината, който е друг като мен. Това, което съм бил аз на земята, когато съм бил с вас на земята, това ще бъде Святия Дух с вас. Той ще бъде с вас завинаги, казва Йоан 14 глава. Той ще бъде с вас завинаги. Той казва: е другият утешител. Той е другият помощник. Той е другият ходатай. Святият Дух, когото ние не виждаме. Но имаме обещанието, че когато ние сме събрани всичките заедно, Исус каза: аз ще бъда там сред вас. Когато сме събрани в името на Исус, Исус ни обеща. И Той, когато обещава, изпълнява своето обещание. И Той каза: аз ще бъда помежду вас. Но как ще бъде Той помежду нас, когато е на небесата? Духът на истината, Духът на Бога, който Той изпрати на деня Петдесятница да слезне върху църквата под формата на огнени езици, които застанаха върху всеки един от тях, и те всички започнаха да говорят на езици, както Духът им даваше способност да говорят. Същия този Дух, който слезе преди 2000 години на земята, продължава днес да бъде в църквата Христова. Същия този Дух е тук сред нас на това място. Онова, което Исус е вършил, Святият Дух днес го върши. Онова, което Исус е говорил, Святият Дух днес говори. Той е този, който е дошъл на мястото на Исус Христос днес в църквата и на земята. И заслужава ние да го почетеме, да го поканиме да бъде сред нас и да работи чрез нас. Защото не е чрез човешки сили, не е чрез човешка мощ, не е чрез човешки способности, нито образование, нито нещо друго, но чрез Духът на Бога трябва да служиме. И Божият Дух взима Божието Слово, което е мечът на Святия Дух. И Божият Дух използва това Божие Слово днес, за да докосва сърцата ни,
за да ни променя. Защото, приятели, най-голямото чудо не е изцелението на тялото, най-голямото чудо не е гонене на демони, най-голямото чудо е спасението на безсмъртната човешка душа, когато човек стане ново създание в Христа Исуса. Това е най-голямото чудо, когато човешкият дух възкръсне от смъртта, новороди се и ставаме ново създание в Христа Исуса. И ако между нас има някой тук, който не е приемал Исус Христос за свой Господ и Спасител, ако има някой, който не е новороден, то този човек днес трябва да приеме Господа Исуса Христа с вяра в сърцето и да се новороди, за да получи най-голямото чудо от Господа. Разбира се, Бог обеща, че чрез Святия Дух всичко това ще можем да вършим. Как иначе може да бъде след като Святия Дух е духът на живота? Същия Дух, който възкреси Исус Христос от смъртта, живее вътре в нас. Същия Дух, който работеше чрез Исус Христос и изцеляваше болните, възкресяваше мъртвите, същия Дух живее в нас. Същия Дух, който действаше чрез апостол Павел и апостол Петър, живее вътре в нас. Същия Дух, който използваше Филип, за да проповядва Евангелието в 8 глава на Деяния на апостолите, и болните се изцеляваха и нечистите духове излизаха от хората. Същия Дух живее в нас. Същия Дух, който е живял в Илия и Елисей, те са вършили чудеса на земята. Същия Дух, който е живял в Моисей и Моисей е разделил Червеното море чрез силата на Святия Дух. Същия Дух, чрез който Той направи водата на кръв. Същия Дух, чрез който Той победи магьосниците. Същия Дух, чрез който Той върши чудеса в египетската земя. Същия този Дух живее вътре в нас. И ние трябва да му дадем правото и свободата да работи чрез нас. Този Дух, който Бог прати на земята, Той го изпрати, за да може ние днес да имаме сила. Исус каза, ще приемете сила, като дойде върху вас Святият Дух и ще бъдете свидетели за мене до краищата на земята. Исус каза, стойте в града, докато се облечете с сила, която идва отгоре. И Божия Дух е силата, която идва отгоре. Всяко нещо, което вършим, всяка сила, която имаме, тя не е от човека. Човека не може една муха да изцели. Човека не може нищо да направи, но това е същия този Дух, Святи Дух, велик, мощен Дух, който живееше в Исус и действаше чрез Него. Деяния на апостолите 10:38 ни казва, как Исус от Назарет, Бог го помаза със Святия Дух и със сила, и то обикаляше да върши благодеяния и да изцелява всички угнетявани от дявола, защото Бог беше с него. Как беше Бог с него? Чрез Святия Дух. Исус беше помазан с Святия Дух и с сила. И Той обикаляше да върши добри дела и да изцелява всички, които са били угнетявани от дявола, защото Бог е бил с него. И днес аз може даже на испански да проповядам, някой да превежда български, по-лесно ще стане. Добре. Puedo predicar también en español un poco. Ти иди да превеждаш на български. Traducir en búlgaro. Entonces, el mismo Espíritu Santo que era en Jesucristo está ahora en nosotros, vive en nuestros cuerpos. El mismo Espíritu Santo
nos da el poder y Jesús ha prometido. Ok, pecado de otra vez. Същия Святи Дух, El mismo Espíritu Santo който беше в Исус, estaba en Jesús, днес е в нас. hoy está en nosotros. Нека кажем благодаря ти Боже Digamos gracias Dios Aleluya. за Святия Дух. por tu Espíritu Santo. Ако нямаш Святия Дух Si днес, no tienes el Espíritu Santo hoy, днес можеш да го получиш. hoy puedes recibirlo. Ако си жаден, Si tienes sed, ако го искаш, si le quieres, Бог обеща Dios prometió да ни даде Святия Дух. que nos dé el Espíritu Santo. Той ни каза, Él nos dijo, ако синът ти поиска риба, si tu hijo pide pez, ще му дадеш змия. le vas a dar serpiente. И след като вие, които сте зли, Y después de vosotros, que vosotros sois malos, знаете да давате добри давания на децата си, sabéis dar buenas cosas a vuestros hijos, колко повече вашия небесен баща cuánto más el Padre de Dios ще даде Святия Дух os dará el Espíritu Santo на тези, които искат от Него. a aquellos que le piden de Él. Я да видя колко хора искат Святия Дух. Vamos a ver cuánta gente quiere el Espíritu Santo. Aleluya, Jesús. Святия Дух е нашия хляб. El Espíritu Santo es nuestro pan. Святия Дух е нашата храна. El Espíritu Santo es nuestra comida. Святия Дух е всичко, от което се нуждаем днес. El Espíritu Santo es todo aquello de lo que necesitamos hoy. Ако ти имаш Духа в себе си, Si tú tienes ese Espíritu en ti, имаш всичко. tienes todo. Исус обеща да имаме сила Y Jesús prometió tener fuerza чрез Духа. mediante el Espíritu. Това не е човешка сила. Eso no es una fuerza del hombre. Исус каза, стойте в града, Permaneced en la ciudad докато се облечете с сила отгоре. hasta que os cubráis de fuerza de arriba. Тази сила не е от земята. Esta fuerza no viene de la tierra. Тази сила не е от човека. Esta fuerza no es del hombre. Тази сила е от небесата. Esta fuerza es del cielo. И идва чрез Духа на Бога, Y viene mediante el Espíritu de Dios. Aleluya. който е най-пренебрегнатата личност в църквата днес. Pues es el... ¿Cómo? Desprecio. Pues lo mismo. Despreciar. Най-отхвърлената, El que no se le cuenta para nada, vamos. най-речесаната персона. Днес El más rechazado en la tierra. El Espíritu Santo es la persona más rechazada hoy en la iglesia. Да не бъде. Que no sea así, oye. Нека дигнем ръце Vamos a levantar nuestras manos и да кажем, Боже, y digamos, Dios, прости ми perdóname за всеки път, por todas las veces когато съм оскърбил Святия Дух. cuando he herido al Espíritu Santo. Прости ми, Боже. Perdóname, Dios. Покайвам се Me arrepiento и днес те моля, Святи Дух, y hoy te pido, Espíritu Santo, влез със сила в живота ми. entra con fuerza en tu vida. Aleluya. Така че Святия Дух Así que el Espíritu Santo иска да работи в живота ни. quiere trabajar en nuestra vida. И той използва един инструмент, Y Él usa un instrumento, едно оръжие un arma. и се нарича Ese Божието arma se Слово. llama la palabra de Dios. Мечът на Духа е Божието Слово. La espada del Espíritu es la palabra de Dios. Много хора искат Святия Дух да работи в живота им, Mucha gente quiere que el Espíritu Santo trabaje en su vida, обаче не взимат меча на Духа. pero no cogen la espada del Espíritu. А ако не вземеш меча на Духа, Y si no coges la espada del Espíritu, ако не вземеш Божието Слово, si no coges la palabra de Dios, няма да видиш Духа да работи в живота no ти. vas a ver que el Espíritu trabaja en tu vida, Защото това е единственият инструмент, който porque ese es el има. único instrumento que Él tiene. Трябва да изядем Словото на Бога. Tenemos que comernos la palabra de Dios. Божието Слово е нашият хляб, La palabra de Dios es nuestro pan, нашия небесен хляб. es nuestro pan del cielo. Този небесен хляб, когато го изядем, Ese pan del cielo, cuando lo comamos, се превръща в меч, se transforma en espada, се превръща в оръжие. se transforma en un arma.
Когато Исус беше помазан със Святия Дух, Cuando Jesús estaba ungido con el Espíritu Santo, в Матей 4 глава и Лука 4 глава, en San Mateo capítulo 4 y en San Lucas. San Lucas 4 también, чрез Духа беше заведен в пустинята, mediante el Espíritu había sido llevado al desierto, където беше заведен да пости. donde había sido llevado para que ayune. Колко човека знаят да постят? ¿Cuánta gente de aquí sabe ayunar? Ако не знаем да постим, не можем да видим силата на Бога. Si no sabemos hacer el ayuno, no podemos ver la fuerza de Ако Dios. не знаем да се молим, не можем да видим силата на Si Бога. no sabemos orar, no podemos ver la fuerza de Dios. Исус, Сина на Бога, пости. El Hijo de Dios, pues también ayunó. Исус, Сина на Бога, се молеше. Jesús, el Hijo de Dios, pues oraba. И дявола дойде при него. Y el diablo vino a él И започна да го изкушава. y empezó a tentarle. И Исус не каза, аз съм Божия син. Y Jesús no dijo, yo soy el Hijo de Dios. Той не каза, аз съм Господ. Él no dijo, yo soy Dios, yo soy el Махай Señor. се от тук. Quita de aquí, o vete. Той каза, Él dijo, писано е. está escrito, Писано е. está escrito, Писано е. está escrito. И победи дявола. Y ganó al diablo. Как днес можем да победим дявола? ¿Cómo podemos vencer al diablo? Чрез Духа на Бога Mediante el Espíritu de Dios и чрез Божието y Слово, mediante la palabra de Dios, което е писано. que está escrito. Тук е силата. Aquí está la fuerza. Силата на Бога действа в живота ни. La fuerza de Dios trabaja en nuestra vida. Чрез Словото на Бога Mediante la palabra de Dios и чрез Духа на Бога. y mediante el Espíritu de Dios. Бог създаде света, Dios hizo el mundo, небето и земята el cielo y la tierra, и всичко, що е в тях. y todo lo que está en ellos. Чрез Словото на Бога Mediante la palabra de Dios и чрез дъхът на устата си, y mediante el aliento de su boca, което е Святия Дух. que es el Espíritu Santo. Така че Той използва Словото Así que él usa la palabra y el за да Espíritu създаде всичко. para crear todo. Ако искаме да видим действието на Бога в живота си, Si queremos ver que Dios trabaja en nuestra vida, имаме нужда от Словото на Бога necesitamos la palabra de Dios и от Духа на Бога. y necesitamos el Espíritu de Dios. Бог работи с две ръце, Dios trabaja con las dos manos, не с една. no con una. Словото La palabra и Духът. y el Espíritu. Същия този Дух El mismo Espíritu не живее в нас. vive hoy con en nosotros. Dentro. Вярваме ли? ¿Creemos en eso? Ако повярваш, Si crees en eso, ще видиш verás славата на Бога. la gloria de Dios. Каква беше славата на Бога? ¿Y qué era la gloria de Dios? Възкресението на Лазар. El resucitamiento de Lázaro. Възкресенската сила на Святия Дух La fuerza del resucitamiento del Espíritu Santo ще действа в живота ни. trabajará en nuestra vida. Ако ние вярваме в Неговото Слово Si nosotros creemos en su palabra и вярваме в Духа, който Той е положил вътре в нас. y creemos en el Espíritu que Él puso dentro de nosotros. Защото чрез Духът му Porque mediante el Espíritu имаме всичко. tenemos todo. Имаме сила, Tenemos fuerza, имаме мъдрост, tenemos sabiduría, имаме откровение tenemos revelación, и имаме Божията любов. el amor de Dios. Всичко е в нас. Todo está en nosotros, Чрез Духа. mediante el Espíritu de Dios. И чрез Словото на Бога Y mediante la palabra de Dios се освобождава. nos liberamos. И сега живият Христос, Y ahora el Jesucristo que es vivo, който възкръсна от смъртта, que resucitó de la muerte, но преди това обряза нашите грехове, pero antes de esto murió por nuestros pecados, който е жив днес, que está vivo hoy, е тук сред нас чрез Святия Дух. está aquí con nosotros mediante el Espíritu Santo. И Той ще действа. Y Él trabajará. Ако ние вярваме, Si nosotros creemos, вярваме ли в Исус? creemos en Jesús. Колко човека вярват в Исус? ¿Cuánta gente cree en Dios? Que levante la mano. Вярваш ли, че Исус е синът на Бога? ¿Crees que Jesús es el Hijo de Dios? Levante la mano y di amén. Много е славно това. Кажи амин. Така.
Вярваш ли, че Исус е Господ? Кажи. ¿Crees que Dios, que Jesús es Dios? Да не сте свидетели на Йехова. No sois Вярвате ли, че Исус е Господ? Да или не? Кажи да. Няма така. Ако не вярвате, че Исус е Господ, няма да бъдете спасени. si no creéis que Jesús es el Dios, no vais a ser salvos. Библията казва в Римляни 10 глава, La 9 стих. Biblia dice en Romanos 10, capítulo 10, versículos 9 y 10, Казва, че ако изповядаме с устата си, че Исус е Господ, dice que si decimos con nuestra boca que Jesús es el Señor и повярваме със сърцата си, че Бог го е възкресил от мъртвите, y empezamos a creer con nuestros corazones que Dios le resucitó de la muerte, ще се спасим. vamos a ser salvos. Но ако не вярвате, че Исус е Господ, Pero si no creéis que Jesús es el Señor, няма обещание за спасение. no hay promesa de la salvación. Ако не вярваме, че Исус е Божия син, няма спасение. Si no creemos que Jesús es el Hijo de Dios, no hay salvación. Затова вие вярвате, че Исус е Божия Por син. eso vosotros creéis que Jesús es el Hijo de Dios. Вярвате ли, че Исус Христос умря за греховете ни, да или не? ¿Creéis que Jesucristo murió por vuestros pecados? ¿Sí o no? Вярвате ли, че Господ го възкреси от мъртвите? ¿Creéis que Dios le resucitó de la muerte? Вярвате ли, ¿Creéis че Исус е единственият път към Бога? que Jesús es el único camino a Dios? Единственият. El único. Yo soy el camino. Аз съм пътя. Не казва yo soy el camino. Yo soy el camino. Аз съм пътя. Единственият път. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Nadie vendrá al Padre sin que antes conocerme a mí. Вярваме ли, че Той е единственият посредник и ходатай между човека и Бога? Creemos que Интермедиатор. sí, creemos que es el único mediador entre Dios y la gente. ¿Sí o no? Да или не? Вярваме ли, че Той е единственото име, чрез което трябва да се спасим? Creemos que es el único nombre con el cual nos podemos salvar. Слава на Бога. Esa gloria a Dios. Това е здравата вяра. Eso es la fe fuerte. Исус е началото на нашето спасение. Jesús es el principio de nuestra salvación. И Той е края на нашето спасение. Es el fin de nuestra salvación. Той е началото на нашата вяра. Es el principio de nuestra fe. Той е края на нашата вяра. Él es el fin de nuestra fe. Той е нашето спасение. Él es nuestra salvación. Слава на Исуса! Que sea gloria.